Здравейте, приятели! Днес ще играме Brawl Stars. И това. Така, давайте, почваме. Ето, Brawl Stars. Малко съм ядосан, защото преди 5 минути стана една грешка, дето не можах да изпратя едно видео и сега трябва да го правя едно подобно на него. Другото играх FC, но няма проблем. Ще игра така. Ясно, да, много добре. Сега ще играя... Не, ще играя с това. Няма да се отказвам. Защото трябва да се разпива. Който е гледал първото видео, знае. Не, бате. Защо на Брово? Не. Няма нищо. Пускам просто на кнопката. Ето, давайте. Това е първа част, а втора част ще гледате в 9 часа, когато ще игра FC Mobile. Пак ще бъде 15 минути, защото повече не ми дава. Не ми дава ми някаква грешка и то не ми се изтрива, просто не мога да го късна. Така че видеото ще бъде 14 минути и да ви кажа нещо, какво ще правим и така. И то ще стана 15. Ето, има и от Едгар, който има много добър скин, даже много як, но Пайпър просто го разкъса на две. Пайпър гора с фасол. Пайпър просто... Пайпър винаги разкъса падна, но Пайпър нещо не може да играе. О, ето го, ето го. Добре, това е много гадно, защото просто от никъде до никъде се телепортира. Тя може сега бате да ми дойде зад мен и само две. Не, ето, виждате ли, какво е това? 2000 деймидж, просто някак. Ами скачаме и почваме да не ми взима деймидж. Убихме. Добре, аз съм много добър на Brawl Stars, просто не съм играл много време. 12... Не, да, прекалено. Месеци половина не съм играл Brawl Stars. И сега... Brawl Stars. Любимият брой е Едгар и той ми е най-силен. Сега ще ви покажа. Ето я тази мисля. Едгар е там вътре. Пайпър, помоги! Не можахме, хора. Моя отбор просто са тапаци. Някак да играя с тях. Аз се питам да направя колкото мога, да ги защита, да не умират, ама те просто опа. Без да искам да направих това, трябваше да направя другото. До него. Защото мога да играм. Не. Няма, губиме, то се знае, брат. Те не мога. Спечелихме. Бачка свет. Кой уби Емс? Аз не можах да видя кой уби Емс. Аз верно не можах да видя кой уби Емс. Добре, все тая нищо, спечелихме. Не, няма да приема това. Не, даже не знам кой е това. Добре, браво. И, моля. Хора, не мога просто да направя легендари, нито митик. Просто не мога нищо да направя. Аз съм пълен, но просто не мога да игра. Много съм слаб, честно. В 9 часа ще ме видите колко съм слаб на FIFA. Просто наистина ще ме видите колко съм слаб на FIFA. Това не знам какво означава. Мисля да дойда тук и просто да видя какво предлага нещо, ако мога да се взема, защото както виждате, аз съм беден и нямам нищо. Добре. Добре, фри. И каринета. Аз май го имах, бе, не знам. Не знам. Аз май го имах, бе. Ама няма как да го взема. Това е невъзможно. Вижте, има даже Legendary Star Drop. Но това е невъзможно. Мисъл, няма как. Така че просто взимаме ето това и го купуваме. Power Meal и някакъв готин скин на Франк. Златната шпатула на Спонж Боб. Не! Това е най-рядкото в... Ето го и скина на Франк. Онова е най-рядкото нещо в Brawl Stars. Сега, защото нали Спонж Боб.
Добре, почваме. Пак, отново. Ма този път дано да не загубим, защото по принцип, когато печеля, ми дава по-малко, а когато губя, ми взима повече. Така че, моля, да не такова, да не губя, а да печеля. Добре, значи има ти Пайпър и Едгар, което е не... Ама те па всичките са силва на нашите всичките са добре. Значи, май нашия по-добър, ама техните българи са по-добре. Тоест и ние имаме Пайпър и Едгар, ама Би и Тик някак да се сравняват, защото Тик просто ще разбие, ще разфасова. Аз я пазя Би, ама тя май не иска да оцелее. Тук, ето. Аз знаеш, че е там. Ето, дете е Едгара. Моля те, беги, дано да умреш. Би не мога да играе хора. Бегите ли, вижте колко си заслужи. Браво, Би. Не, това ако ме удари, ако съм дет, някакво напа. Добре, ти скочи, какво ще ми направиш? Ти не ми за демидж. Да, много... Не, бата, умри, ма, не, умри. Не, тя е много гадна, защото скачат, не скачат до сега, да сме ги били. Ай, тика... Ето, сега, ако ме докосна, какво става? Как да, аз дето 3000 часа те пазя. Брат. Едгар е така. Не е така, просто да не го обвиня. Трябва да видиш. Дори аз го убих. Добре. И сега просто ако спечелим, ще съм много доволен от... Какво беше? Ще съм много доволен, защото... Дето беше... Добре, значи Едгар е наистина. Е там се види. Добре, значи убихме ти. Ама и би. Ясно. Пайпър срещу Пайпър. Вау, каква драма. Вау. О, хора, вижте, Пайпър и Пайпър срещу Едгар. Аз мисля директно просто да отидем да убивам Едгар. Не знам. Просто да убивам Едгар. Браво, направо си най-добрата. Направо, титулето направо. Ето не си добре там при Пайпър, не се загубиме. Аз съм сам. Срещу Едгар и срещу Пайпър. Да, това беше бива лесно, но ето, виждате ли? Добре. Аз мисля да правя още една последна игра, защото после няма нищо да направя и после пак ще трябва да правя всичко наново. Знам, много е кратко, ама трябва да е под 15 минути, ама аз не искам да рискувам. Нали, все едно по време на игра да излезе. Бак, той има много готин скин на Спайк. Аз по принцип май ще събирам за Спайк, трой на... Вие май не сте виждали броуърите, но те сега ще ми покажа. Той тази игра покажа видите и... Елате, нашия бъдър. Да, много. И може да ме ефект. Ето, излизам по разхора. И няма да влизам, така правим, цак. И какво, например, да ви покажа отбора ми в FC и това е, то някакво друго да правя. Просто за да не загуба купи хора, защото то се видео, че се загубиме, няма да ги беме, то се видео. Защото така няма да ми вземат. Това е много бавно зарежда. А FC по принцип не съм я играл от 3 месеца. 3 месеца без да лъжеме. Точно май месец, нали, когато почна лятото, когато почна лятната ваканция и от тогава не съм играл. Ето хора, това ми е отбора. Ето това ми е отбора, 98, но ми трябват
но ми трябва LV, както виждате, защото то даже не е LV, а LW ми трябва. И JK. Ако ги направя тия баната, да са ми поне 98 и 97, нали? Отбора ми със сигурно ще бъде 100 раунд. Няма как просто. Това ми е отбора. Имаме тук нещо в Star Pass. 300 джема. Но като свърши това видео, няма да спреш, има шортове. Ще има втора част към 9. Може да има малко закъснение, обаче със сигурност ще има втора част и ще бъде днеска 9 и нали там вече. Може да има закъснение, но по принцип аз не вярвам, че ще има закъснение. Няма как да има закъснение. Защото какво може да се обърка? Аз сега нали ще излезам да правя шорт. Как игра в футбол хора. Защото много хора по принцип мислят, че искат. Не знам. И аз съм доста добър. Не се фукам, но тренирам в Славия. Просто няма как да ви нали, покажа. Даже ще имам още една идея за шорт. Добре, значи днес ще има поне 3 шорта. Ще измислим. Имам 2 на идея и трети някакъв шорт ще измислим. Това е хора. Няма как да пусна да играя игра, защото има още колко време? Има още 2 минути. Така че няма как просто. Сега ви казвам какво нали ще правя и край на видеото. Така, сега аз ще излизам навънка да поканим приятелите ми да направя видео, което ще играе в футбол. Може някакви точки. Това ще е такова видео, няма да скрин рекордно. Видео ще правя. И да ме виждате, не знам, защото аз съм по принцип... Сега ще видите къде живея аз, но аз не съм като тези, дето живеят тук, аз съм по-различен. И аз в принцип много говоря английски. Не съм, сега ще видите къде живея, но не съм като тях, наистина уча си, не съм като тях, не мислете, абонирайте се, моля ви, аз не съм като тях. Сега ще видите, нали, къде живея и седете в YouTube и така. Абонирайте се и гледайте. И това е. Добре. Сега, след това, като се прибера, както ви казах, ще има втора част, дето ще игра този път FC. Ще игра европейското. И може да, то европейското да ви покаже пак отбора и така. Шортовете, разбрахте какви ще са. Ще направя 2, нали? Даже ще ви покажа един медал. Не. Добре, ще ви кажа. Единия шорт, нали, вие всичките знаете, че ще е за футбол. И другия също ще ви покажа медал за първо място от Славия. Ще ви го покажа. Да не мислите, но разбира се, че лъжа. Ще ви го покажа, ще направя шорт. И, нали, друг шорт, например, ще измислим някакъв шорт. Даже имам идея. Добре. Имам идея. Добре. Чао хора. Сега само да си спра скрин рекорда. Това е как. Ето, виждате ли го това най-горе? Ето това, виждате, че е 20 минути и просто нали не става. Трябва да е под 15. Иначе не ми дава да го кача. Чао хора.